Здравейте, приятели! Добре сте дошли на канала Вкусно Валя. Аз съм Валя и днес ще приготвим заедно с вас много вкусни, много пухкави и сочни кюфтенца с доматен сос. Но преди да минем към рецептата, искам да си обърна към онези, които все още не са абонирани за моя канал. Абонирайте се, така със сигурност няма да пропуснете нито една от интересните ми рецепти. А ако натиснете камбанката, YouTube всеки път ще ви подсеща, че на канала има ново видео. А сега към рецептата, за която ще ми трябват следните продукти. 500 грама кайма, аз използвам днес свинска кайма. Също така 2 средно големи картофа, 2 глави лук, 1 морков, 2 чушки сиврия, а ако използвате обикновена чушка, тя е по-голяма, ползвайте един брой. От подправките ползваме една чайна лъжица черен пипер, една супена лъжица червен пипер, една чайна лъжица чубрица и сол на вкус а за соса ще използвам допълнително други подправки, за които ще ви разкажа по-нататък. Също така за соса ще ми трябват още две глави лук и около 500 мл готов доматен сос. Аз ползвам сос за спагети, също така може да използвате и домашни консервирани домати. Сега ще смеля в чопара всичките зеленчуци, няма да ги превръщам в пюре, а просто ще ги наситня. Ако имате търпение, може да нарежете всички Зеленчуци на много-много ситни парченца. Аз сега ги слагам в чопара и ще ви покажа до каква степен ще ги наситне моите зеленчуци. Ето така изглежда сместа от зеленчуци. Аз малко я отсеждам от излишната течност и добавям към каймата. Ще прибавя и подправките. И след като добавя всичките подправки, трябва хубаво да разбъркам каймата и да почна да оформям кюфтенцата от тази кайма. Погледнете каква сочна още сега изглежда тази кайма. От това количество при мен се получават 12 броя кюфтета. Зависи. Разбира се и от размера на кюфтетата, но средно големи кюфтенца 12 броя. Оформям ги на топки. Тъй като кюфтенцата са много нежни, няма нужда да ги сплесквате. Оставяйте ги ето така във вид на топки. Готови са 12 броя кюфтета. Сега слагам на котлона тиган с малко олио, след като загрее олиото пържим кюфтетата за много кратко време, буквално ги запечатваме от двете страни. По една-две минути от всяка страна, за да придобият и лека златна коричка и след това готовите кюфтета прехвърлям в тенджера, която е плитка или може да използвате друг дълбок тиган и след това се заемам и с приготвянето на доматения сос. За соса, двете глави лук, които са предназначени за доматения сос, наситнила съм ги и ги запържвам в тигана, в който съм пържила кюфтетата. Може да пържите в същото олио, което е останало от кюфтенцата, но аз предпочитам да го сменя. След като лукът придобие златист цвят, добавям 500 мл. от доматеното пюре и оставям така да си задушава лука в доматеното пюре за около 2-3 минутки. Овкусявам соса с моята домашна ароматна сол. Рецептата я има в канала и ще оставя за вас долу в описанието при продуктите едно линкче да видите тази рецепта. Добавям и малко водичка, за да разредя доматения сос и ето вижте подредените кюфтенца, отгоре заливам с готовия доматен сос. Сега включвам котлона и оставям така за 20 минути да къкри доматиния сос заедно с кюфтенцата. Покривам тенджерката и с капак. Хубаво да си задушат кюфтетата в доматиния сос. И след 20 минути изгасям котлона. Вече е готово нашето ястие. Погледнете как изглеждат готовите кюфтета с доматен сос. И ако вече ви е харесала моята рецепта, знайте както винаги долу в описанието под това видео ще оставя за вас всички необходими продукти и точните им количества, за да работите по-лесно с моята рецепта. И както винаги, приятели, остават само да ви благодаря, че отново избрахте моя рецепта и отново избрахте да сме заедно до нови вкусни срещи и до нови интересни рецепти на канала Вкусно Вали.